Здравей! Аз съм Рени Захариева и те каня да се потопиш в тази медитация, която ще ти помогне да отвориш сърцето си за потока на изобилието, да се освободиш от ограниченията, страховете, съмненията и да си позволиш да получаваш с лекота, доверие и благодарност. Нека заедно се свържем със Създателя на всичко, което е, и да позволим Неговата светлина да ни води към вътрешен мир, изобилие. Намери удобно място, тихо, спокойно. Заеми удобна позиция. Можеш да седнеш, да легнеш. Затвори очи. Вдишай дълбоко през носа и издишай бавно през устата. Позволи на дъха да се забави, а мислите да се разтворят в тишина. Вдишай отново бавно и издишай. Отпусни цялото си тяло. Почувствай тялото си, всяка клетка. Вдишай отново, бавно и издишай бавно. Представи си, че си стъпил на майката земя, бос в тревата. Тя те държи, поддържа и ти обгръща с безопасност. Вдишай отново и издишай. С всяко вдишване усещай покой. С всяко издишване освобождавай напрежението. Представи си, над главата ти се разлива ярка, златна, бяла светлина. Това е светлината на Създателя на всичко, което е. Тя е чиста любов, мъдрост, изцеление. Позволи да се спусне през коронната ти чакра, да навлезе в тялото ти, през челото, гърлото, сърцето, чак до основата на гръбнака ти, до първа чакра. Усети как цялото ти тяло се изпълва със светлина, как сърцето ти се разширява и става леко, сияйно, отворено. Вдишай отново бавно, издишай бавно и усети как цялото ти тяло, всяка една клетка се отпуска и е спокойна. Сега помисли за изобилието в живота си. Може би имаш убеждения, които те задържат, че не заслужаваш, че трябва да се бориш, че няма достатъчно за всички. Позволи на Създателя и Неговата светлина да се докоснат до тези мисли. И виж как те се разтварят в лъчите на любовта. Повтори си тихо на ума: освобождавам страха от липса. Освобождавам убеждението, че не съм достатъчна. Освобождавам нуждата
да се доказвам. Избирам да се доверя на потока на живота. Сега помоли Създателя на всичко, което е, да внедри в теб тези нови, красиви усещания, вярвания. Ако ги искаш за теб, кажи просто да. Аз знам какво е да живея в изобилие, с лекота, с радост. Аз знам какво е да се чувствам достоен, достойна, да получавам. Аз знам какво е да вярвам, че живота ме подкрепя. Аз знам какво е усещането за благодарност за всяко добро, което идва към мен. Аз знам какво е усещането да бъда в пълна хармония с потока на изобилието. Аз знам какво е да бъда в мир, когато получавам и когато давам. Почувствай тези усещания, как се разгръщат в теб, като светлина, която вибрира във всяка клетка. Препрограмирай ума и сърцето си за изобилие. Представи си, че стоиш в красива златна река от светлина. Тя тече спокойно, плавно, меко и носи със себе си любов, пари, вдъхновение, радост и подкрепа. Позволи си да се потопиш в нея. Усети как тази енергия обгръща тялото ти, пречиства ума ти и запълва душата ти с усещане за пълнота. Виж как потока се разширява, как сърцето ти се изпълва с благодарност и Вселената, Създателя на всичко, което е, отговаря с още повече изобилие. Постави ръка върху сърцето си и си повтори: благодаря ти, Създателю на всичко, което е, за потока от изобилие, който присъства вече в моя живот. Благодаря за любовта, подкрепата и чудесата, които ми обгръщат всеки ден. Избирам да живея с доверие, благодарност и лекота. Избирам да бъда канал на светлина и изобилие за света. Вдишай дълбоко, издишай бавно. Усети как енергията на изобилието се настанява трайно в теб. Почувствай
благодарността. Почувствай любовта. И си благодари за този ден, за този момент и за всичко, което е в живота ти. Виж как тялото ти блести, защото през теб протича изобилие. Усети силата си. Изобилието е вече тук. То живее в теб. Тече през теб и сътворява чудеса в живота ти. Сложи ръка върху сърчицето си. То знае пътя и му благодари. Вдишай дълбоко, издишай бавно. И когато си готов или готова, можеш да размърдаш ръцете, краката, да отвориш очите и да благодариш на себе си. Прекрасен ден, мили хора!